На бънчо. Да, свържат. Колко се свържат, надръпни отведнъж ще скара краката. Да, това е някой за ръцете, надръпните на ръкаща. Заволя, Да. Лота. Тя Сузуки много си пасна. Силви, завърши, виж, това е прегръдка, ама тъй да му снимеш прегръдката. Просто чувствам как силно му прегръдкам. ама само мъжете, да. Те са, защото от един район двете. Опа. И си Чакай сега. Коя? С новата. Силви, новата трябва да вакцинирам, нали? Не, новата не още. Еми, кои трябва да вакцинирам? И Белчо, и Гошко. Белчо, Гошко. Аз като бях на 6, аз къде това. На Хера и на Сара съм дала си на записа на края. Той се обиди, че няма той да ги вакцинира, така че ми договорка с тебе, че да отидеш да ги вакцинираш. Значи той може утре да даде хапка, може и в други ден. 2-3 дена след като даде хапка.